Темата за градинския супол е отново много актуална. Интересното при градинския супол е, че не засяга само децата, които ходят на детска градина, но засяга цялото семейство, защото той постепенно започва да се предава от един член на другия член и така като домино в един момент всички са натръшкани и са болни. Кои са подходящите етерични масла за градински супол, зависи много от възрастта на вашето дете. Но кой е най-подходящия начин да използвате етеричните масла е ето този уред, който се нарича дифюзер. Него го слагаме в стаята, обикновено, която споделяме най-много общо пространство, като всекидневна, като хол, защото там сме всички, там дишаме един и същи въздух. А етеричните масла имат способността да филтрират въздуха или да, понеже те са много силно антибактериални, те могат да неутрализират бактериите и по този начин ние дишаме един и същи въздух и се предпазваме един от друг от вируси и сезонни атаки. Хубавото нещо на този дифюзер е, че в него можем да сложим масла не само за градинските сополи. Можем да сложим масла, които да ни подпомогнат за качествен сън, може да сложим масла, които управляват емоциите и стреса, а можем да сложим масла и за хъркащи партньори. Така че приложението на този дифюзер е огромно. Кои масла да сложим вътре, как да се здобиете с етеричните масла, как да ги смесвате и всичко, което ви е нужно да знаете специално за вашата ситуация, ще ви разкажа в един личен разговор. От вас се иска само да се свържете с мен, останалото е моя работа.